Леко и леко с Калина. Slave to the Music, Джеймс Морисън по Радио FM+, винаги най-добрата музика. То хубаво да се казва да рубуваш на музиката, това е една благодат, обаче ние сега тук сме роби на удоволствието в живота, които идват от към вкусовите ни рецептори, но в крайна сметка и ги създаваме. И всичко това здравословно. Много ми е приятно днес в Леко и леко да посрещна София Йотова от... То какво да кажа от? Всъщност това е от тебе. Твоя блог Фуди Булевард, и така се казва. Точно правилно ли така, го произнасям? Да. София, добре си ми дошла. Софи ти казват. Точно така. Прекрасна Софи. Тя е като принцеса Софи. Обаче никак не е мързелива очевидност да направи не просто такъв блог, ами да го направи на основата на вкусно и здравословно приготвени неща за хапване. Кажи ми първо как едно такова младо и прекрасно момиче се вдъхновява от това да готви и още да шета в кухнята. Това е една много любима моя история, защото всъщност се зароди по много такъв един неочакван начин. А всъщност аз съм плевенчанка. Учила съм в Благоевград и дойдох един пришелец. Да, дойдох като пришелец в София преди около 5 години почти. Нямах социален кръг, нямах приятели извън работата, но имах квартира и имах кухня. И имах време, безкрайно много време и започнах да си играя. Защото макар да съм имала прекрасен пример от майка ми и бабите ми, никога не ме е теглило така да се заиграя за удоволствие в кухнята. Да. И в момента, в който започнах да имам достъп до моя, в която мога да си позволя да не си измия днес чиниите и няма кой да ми се скара, започнах да се вихря. Значи ти си започнала като на игра и в същото време си усетила, че в този момент живота това ти предоставя и ти го ползваш. Имаш кухня. Нямаш много компания, обаче имаш кухня. Точно така, да. Добре, ама все пак предполагам, че имаш някаква основа дадена каза от майка ти и баба ти. Се нещо си поназнайвала. Има ли значение това все пак семейството ти да има някой, който да обича да готви, да е грижовен такъв? Със сигурност има някакво значение и играе някаква роля, тъй като аз... нали знаеш, всеки в семейството си има по някоя баба или някоя леля, която си има специфичния десерт, който приготвя за някакъв си повод и знаеш, че това го дефинира. И в моето семейство мама си има и двете ми баби си имат такива неща и аз никога не съм се опитвала обаче да ги изимитирам точно тези рецепти, защото аз до такава степен съм ги приела като някакви как да кажа, шедьоври на тяхното кулинарно творчество, че не искам да ги имитирам. Но пък съм виждала, имала съм може би този пример и косвен път някакси и в мен се е загнездила тази... предават се тия неща по някакво наистина съзнателно и подсъзнателно наследство. Само ще ви кажа, че последната публикация в блога и тази сутрин е щастливи лимецови палачинки за усмихнато утро. Мила ми София, защо пък здравословно бе? Толкова е хубаво да ни живеем здравословно. Абсолютно съм съгласна с теб и сега ще ти кажа защо. Защо здравословно? Здравословно последната причина. Аз като доста от, може би, моите връстници съм минала през този тинейджърски, посттинейджърски период. Всичките бокути са вкарани в устата ти. Всичко е вкарано в устата и до етап, в който стигам до едно неконтролируемо емоционално хранене и до криене на един доста дълбок период с проблеми от всички. Семейството ми не знаеше, приятелите ми не знаеха и аз близо десетилетия съм се борила с едно такова не твърде известно хранително разстройство. Да. Емоционален глад на тебе ти е зле и се тъпчеш, естествено после почваш да страдаш от килограмите, не можеш да се гледаш в огледалото. Това е кръга. При емоционалното хранене и при крайностите в храненето всъщност проблема е такъв, че то не е видимо твърде много за хората, защото ти скачаш наистина от крайност в крайност. Тоест от натъпкването с всички гадости на света. До пълен глад. До пълен глад или много така стриктно следване на някакви здравословни, които си мислиш така. И съответно визуално много леко минаваш в килограмите. Да. Обаче това е на цената на вътре в организма ти, хаосът е пълен. Супер съм щастлива, че отваряме тази тема, защото знаеш ли, преди време тук в студиото ни гостуваха специалисти. Сега, слава богу, вече има хора, психолози, които се посвещават на абсолютно благотворителна работа да ограмотяват децата в училищата с един вид превенция на хранителните разстройства. Но когато ти все пак си минала по този път и си избрала да откриеш истината в храната по един по-различен начин, аз само мога да кажа благодаря ти, че си тук. Останете с нас, разговорът продължава, ще бъде много стойностен и много вкусен.
Еко и леко с Калина. И Софи Йотова, една прекрасна кулинарка, здравословна кулинарка, здравословна блогърка. Софи или София? Сега последно, как да ти казвам? Софи. Софи. С PH. С PH. Това PH малко докторска такова звучи. Сега, преди сме продължили напред, само да ви кажа, че със сигурност трябва да останете до края на разговора ни, защото ще стане въпрос и за работилница, кулинарна, коледна работилница, на която всички ние може да присъстваме и да се понаучим от Софи на разни коледни здравословни неща. Но сега ще върна към твоята лична история, защото тя някакси е много важна. За да станеш такъв слънчев и усмихнат човек, да направиш този блог, който е за здравословно хранене и още ти самата да се ориентираш към здравословния начин на кулинарно изкуствоведене. Какво измислих, не мога повярвам. Си минала през проблемите на емоционалното хранене. Кога всъщност стигна до здравословната идея? Ами, здравословната идея, честно казано, е стигала до мен преди доста време сама по себе си, тъй като аз, като доста от връстниците си, бях по бригади в Щатите и там имах удоволствието да се грижа за дечицата в едно семейство, което беше много, дори фанатично здравословно, във всякакво естество. И на мен тогава всичко това ми се струваше толкова далечно, толкова едно такова... Досадно, снобарско някакси, превъзнесено, изкуствено. И това беше преди 6 години и половина някъде. Но през миналата година всъщност ми се случи нещо, което много рязко обърна моята посока. Тъй като аз имах кулинарен блог и преди Foodie Boulevard, но той беше много хаотичен. Той отразяваше първите ми кулинарни експерименти. Беше наистина с първите стъпки. Да. Нямаше философия, нямаше послание, нямаше така някаква, как да кажа... линия, която да върви, Докато през 2015 лятото не загубих едната от бабите си от много рядка форма на рак. Наистина съжалявам. Ами, аз също съжалявам, но пък... Това ти донесе някакъв урок ли? Това ми донесе урок и някак си ми даде една ударна доза вдъхновение, тъй като точно след тази случка тя ме удари доста надълбоко и скочих обратно в онова най-тежките периоди на онова емоционално хранене. И в този момент си дадох сметка, че имам нужда от някакъв проект, от някаква мисия, в която болката да претворявам в нещо конструктивно. И напук на всякаква логика избрах храната като автотерапия. Ма ти си много... Не искам ти кажа, че логиката ти е абсолютно здрава. Защото хващаш също това нещо, което ти носи проблема и го превръщаш в това дефекта в ефект да превърнеш. Да. В смисъл, срещаш го очи в очи и откриваш красотата му. Реших, че... да ти давам акъл, аз съм просто ти казвам, възхищавам ти си истински. Много ти благодаря. Наистина не смятам, че действията ми са някакви много, как да кажа, възвишени или нетрадиционни. Просто реших да си дам шанс да си следвам вдъхновението, защото много дълго време не смятах, че съм, нали знаеш, този синдрома на не съм достатъчно добър. Много дълго време. Мене ще слушат хората, какво говоря по радиото или пък какво Софи готви. Точно какви така. Сме ние, бе? Не, вижте, то наистина, ние сме като всички други хора. Разликата е в това, че някои решаваме да споделяме с другите, без да си поставяме предварително оценки. Да. А други хора просто се режат още. Нали го знаеш, това е много хубаво. Питай, защото тогава има вариант да ти кажат или да, или не. Когато не попиташ, това означава, че ти веднага си казал не. Да, точно така. И в този смисъл, браво на теб, че си казала да. Направи здравословен блог. Аз ти предлагам да продължим точно в тази тема след маничко. Минават нашите реклами, отново сме тук. Еко и леко с Калина. И с Софи, нашия кулинарен блогър, здравословен кулинарен блогър. Боже, до края на предаването ще измисля как точно да подредим всичките определения. Кажи ми, прекрасните сега, след като стигна до това да правиш здравословен кулинарен блогър, как стигна до това? Сега в събота ли се пада? В неделя. В мола на Цариградско ще има коледна работилница кулинарна. Точно така, да. Какво означава това нещо всъщност? Какво е това събитие? Ти ще ни учиш на нещо ли? Това събитие, как да кажа, това е една
творителница, за това пък си е мой патент дума, за здравословни вкусоти и всякакви. Как стигнах до работилниците? Ами всъщност, аз, освен че обичам да си творя в своята собствена кухня, някак си много обичам около мен да има хора, които да успея да заразя с това зрънце ентусиазъм, да пожелаят и те да творят. И ми се случи да организирам 3-4 работилници през годината, които бяха така доста приятно посетени от доста хора, включително деца. И точно тогава всъщност ми дойде идеята, че е много подходящо да използваме храната и заниманията с храна като игра, в която игра децата да започнат да култивират здравословни навици от достатъчно ранна възраст, така че да може в последствие изборите им да бъдат, как да кажа, образовани, отговорни и разумни. Информирани, абсолютно, да. Супер. С други думи, да си играем с плодове и зеленчуци, да знаем той е плод какъв е, той е зеленчук какъв е. И всъщност, че са много вкусни тия неща. Не просто, че изглеждат подозрително, защото са в някакъв странен цвят. Толкова хубава програма има, искам да ви кажа, тази коледна работилница за здравословни вкусноти. Всъщност това е цялото име, с София Йотова от Фуди Булевард. Сега, първа част. Да поканим коледния дух на трапезата. Началото е 3 часа, нали? Точно така, да. Ще има демонстрация на живо, ще се аранжират и стилизират храна в духа на Коледа, рисувайки с различни цветове, форми, текстури от естествени продукти. Обожавам го това естествени продукти. Това знаеш какво означава, скъпи ти слушатели, който ме чуваш? Елхичка от сурови бомбони. Софи, сурови бомбони. Какво ще рече това? Сурови бомбони всъщност е един от тези десерти, които станаха доста популярни в последните години, които са на основата на сурови ядки, сушени плодове, различни видове супер храни, ако щеш, ако не щеш, не ги слагаш. Идеята е, че това са онези десерти, които могат да се приготвят за наистина подчасовник 5 минути. Ай, супер! Но са толкова красиви и всъщност хранителната им стойност е много балансирана и много стратегическа. Тоест, какво значи това? Това значи десерт, който не просто е вкусен, но който можем да консумираме с чиста съвест и без огризения и дава на тялото ни реално енергия, която е ценна и продуктивна. Значи, в тази работилница ще се научим да правим елхичка от безглутенови оризови, рулца с пастет от извара, спанак, авокадо и спирулина. Между другото, качих линка на събитието във Facebook профила на шоуто на Калина, така че там може да проследите всичко, което ви интересува и да се включите. Ще правим елхичка от зеленчуци, аз ще правим, защото нали аз съм вътре там. Абсолютно. Елхичка от плодове ще правим, ще има по-късно джинджифилови, пълнозърнести, бадемови меденки. Ще рисуваме човечета. Точно така. Ти художник ли си? О, аз много не мога да рисувам. Изключително много не мога да рисувам. Тогава ще изядем човечетата след това. София, след малко продължава нашия разговор. Еко и леко с Калина. Запомнете това име София Йотова или Софи, защото те първа чудеса ще се случват с това прекрасно същество, така следвайки себе си, бих казала, защото ти всъщност си IT специалист, занимавала си се с реклама, минала си през своите лични такива важни пунктове в живота, които са те направили такъв светещ човек, позитивен и посветил се на здравословното готвене. Освен, че имаш блог, всъщност голяма част вече от живота ти е свързана с това да правиш работилници, които са много ориентирани към децата, доколкото разбирам. Точно така, да. Преди малко стигнахме до там, защото се попитах дали може да рисува и тя каза, няма нищо по-лесно това да рисуваш с храна. Върху бялата чиния, така че вижте колко малко му трябва на човек, за да бъде смел. На какво още ще се научим на тази кулинарна коледна работилница в неделя? Мола на Цариградско. На последния етаж, предполагам, където е хранителния корт. Да? Да. Какво друго ще учим? Имаме втората част на Рисувай си човече. Там са кокосовите веган бисквитки, безглутенови лешникови корабики. Добре, трябва ли се пекат тия неща? Тези неща аз предварително ще съм ги приготвила, за да може да просто да творим в неделя, да използваме времето наистина да се вдъхновяваме и да създаваме красиви неща. Аз само ще направя едно много бързо уточнение. Да. IT специалист аз не съм. Аз бях един абсолютен аматьор, когато влязох в тази сфера.
И по същия начин бях абсолютен аматьор, когато започнах да правя тези работилници. В момента, освен technical writer, което реално ми е професията, аз правя тези работилници с основната цел да покажа на хора с динамично ежедневие, с кариери, с деца, с тичане по задачи, че всъщност с малко ентусиазъм, с малко интерес и с малко любопитство, дори да нямаш уменията и да имаш фиксирано, примерно, половин час време след работа, може да се творят изключително здравословни, вкусни и красиви неща за хранене, за закуска, за обяд, за вечеря. И наистина цялото това нещо няма нужда да е една такава досадна домакинска работа, каквато репутация има готвенето. Между другото, събитието, за което ви разказваме днес, е абсолютно с безплатен вход. Все пак трябва ли обаче човек някакси да се запише по-рано, за да може да участва в тази работилница? Не, няма никаква регистрация, никакво предварително записване. Просто в 3 часа елате. В 3 часа елате започваме тогава. Има 3 отделни части работилницата. Ще има място за творене. Крайна сметка ще бъде който успее да се включи. Разбира се, да. Но ако искате да се научите да правите елхички от спаначени, веган, мини палачинки с чия и фибри, ще се биете с мен за място. Преди малко подхванахме една тема, която съвсем след малко така да продължим след Джордж Майкъл и Ту Фънки. И това е все пак здравословното хранене, не е ли скучно, не е ли досадно, здравословното готвене не е ли твърде ограничаващо ни от гледна точка на вкусовете, разнообразието. За това обаче след малко. Еко и леко с Калина. А сега е време, преди да изпратя София Йотова, която днес е един прекрасен гост в Еко и леко, да така дадем последни окраски на нашето кулинарно произведение, наречено днес разговор на тема здравословно кулинарстване. Работилниците, както разбрахте вече, коледната работилница ще бъде в неделя в 3 часа в мола на Цариградско, където може да срещнете Софи и живот и здраве и мен, защото аз все пак трябва да дойда и със сигурност ще бъдеш там, но аз ще трябва да се докарам. И ще се научим да правим разни коледни здравословни неща. Ще има и сладки, и солени. Входът е безплатен, но е добре все пак да бъдете там, за да си запазите, да се казва, местенце на място. Разкрих тайната, защо все пак преди е правила не здравословен кулинарен блок, а сега го прави здравословен, защото крайна сметка трябва някой да ги изяде тия неща. Абсолютно. Къде е по-добре? Както казваш, ти да са здравословни, като ще ги ядеш. Да. Добре, какво е бъдещето, за което си мечтаеш? Мечтите са много... Аз много обичам да си говоря за мечтите, защото благодарение на този блог всъщност си дадох сметка, че моите мечти се раждат докато се случват. Просто този блог започна като едно онлайн такова малко оазисче, но все повече става офлайн и излизам извън монитора и се виждам с хора и правя някакви неща и виждам всъщност, че тези неща ме правят безкрайно щастлива. И наистина мечтите съм ги пуснала да се реят някъде, да тичат някъде далече и аз ще ги догоня в някакъв момент. Надявам се скоро, отколкото много напред в бъдещето, но съм си позволила да се движа с някаква скорост по този път, пък ще видим къде ще му се види посоката на трайната. Ти си прекрасна, наистина много се радвам, че днес си наш гост. Аз знам, че отново ще ни гостуваш в Еко и леко, може би ще си подхванем конкретни темички. Соленко здравословно, сладичко здравословно, пък такова, онакова. В крайна сметка аз съм голям фен на зелените палачинки, който не ги харесва, много се радвам, ще изям и неговите. Но преди това ще се научим да си ги приготвяме заедно с Софи. Нали ще ме научиш? Абсолютно. Аз съм добра ученичка, аз съм дева, така че считай, че... Хубавото на моите работилници е, че аз реално не трябва да уча. Просто хората са там и виждат, че всъщност изобщо не е сложно. Просто трябва да помислиш, че искаш да направиш това нещо. Звуча много така едно странно, знам, но при мен така се случи. Просто реших да започна да експериментирам и видях, че първо не е страшно, второ не е излишно, трето не е досадно и е толкова вкусно накрая, че просто... Как ти кажа? Влизах си през днешния разговор. Много ти благодаря, че беше наш гост. Вижте повече подробности в Facebook страницата на шоуто на Калина по Радио FM+ и Еко и леко. Утре отново ще бъдем заедно. Ще имаме гост от Българска хранителна банка. Изпълнителният директор ще бъде при нас, така че ще поговорим и за тази инициатива. Сега останете с Радио FM+. Продължаваме с винаги най-добрата музика. Tom Petty and the Heartbreakers. След това Джони Кеш. Точно в 3 започва часът на идеите с Евелина Павлова. Не пропускайте и Musicology в 4 с Еви и Мартен. Чао от мен и от нас. Еко и леко с Калина. Винаги онлайн с Радио FM+. Влез на fmplus.net.